Дойде и нашия час! Денис и приятели са на сцената, разбиваме Пловдив, махаме тепетата и го превръщаме в Беверли Хилс сега! Търсим най-секси момиче на Пловдив. Къде можем да го намерим? Кажете ми на мене, да. Сега така ли ще се дебнем? Като хъскита. Има много момичета хубави в Пловдив. Те, че по нощните клубове, там са. Ти видя ли какво пише на дубето на тази дама? Видяха, ама не го разбирам този език. Ама ти хареса? Да. Как се движи, нали? Да. То това е достатъчно. Кажи ми какво представляват най-секси момичета на Пловдив? То вече няма секси момичета, да се обличат са като... като туркини с такива гащи, дето са до петити. А ти как ги харесваш? Секси момиче. Като ги съблича, тогава ги харесвам, иначе... Между другото, ти си мечтата на всички мъже. Те искат да е красива, да мълчи и нищо да не прави. Да бъди благородна, да бъди интелигентна, да бъди умна, красива. И че в това секси има ли нещо? Те, мъжете, как да го разберат това? Те най-напред това гледат мъжете и после вече мислят за секс. Той секса е най-накрая. Защо трябва най-напред секса и после да гледат дали е интелигентна? Да, вие отдавна не сте излизала. Сигурно. Мисла. Ти би ли съгласила да бъдеш на корица на известно българско мъжко списание? Да, за лице ли? Тяло. Облечена ли се облече? Сигурно леко са облеченка. Да, Абе, какво става там? Пловдив, тук ли сте? Търсим най-секси момичето на Пловдив. Айде, момичета! Имаш тюл? Да, много е секси. Много е секси! О, шоуто на ден, гледам го всяка вечер. Верно ли? Жестоко! Много ми харесва. Айде, да! Танцувайте! Леко, бе! Леко ще пребие!